Последната информация за местонахождението на Живко Коцев е, че той е настанен в болница. Дали заради влошеното си здравословно състояние или защото няма коментар след отстраняването му, вече бившият главен секретар на МВР не отговори на телефона си. Коцев вече подаде веднъж оставка миналата седмица, а само ден по-късно размисли и реши да я оттегли. Днес заставам пред вас с ясното съзнание и воля да оттегля своята подадена оставка. Оставка, която е провокирана и подадена под огромен психологически и морален натиск. Името на досегашния главен секретар на МВР Живко Коцев беше замесено в скандал с арестуваната вече бивша шефка на агенция Митници Петя Банкова, както и Марин и Стефан Димитрови, баща и син, сочени за контрабандисти. Изтекоха и снимки, на които главната роля е поверена на едно куче и много пари, а пуделът е изгушен в Живко Коцев. Това е народна мъдрост. Примерно, който нож вади, от нож умира. Който пачки вади, от пачки умира. Ако снимките бяха доказателства, щяха да са приобщени по делото. Тяхното изтичане в определени медии означава, че те не са годно доказателствено средство. 10 години поне. Говорим за паралелна държава и зад кулиси. И винаги сте ме питали какво е това паралелно. Ето вие, ама наяве, на най-високия брък в държавата, паралелната държава. Вижте, аз имам един въпрос. Някой от вас вижда ли друга разлика между ГЕРБ, ДПС и ППДБ, освен името? След разразилия се скандал, временно поста поема Димитър Кангалджиев, досегашен заместник главен секретар.